Здравейте хора, искам да ви кажа, че някои от моите видеоклипове ще бъдат само за абонати, защото просто виждам, че вие просто ме гледате видеоклиповете, нито ме подкрепяте, нито ме пишете някакви коментари под видеята. Примерно, давам ви пример. В Kika Lucky Block, когато бях направил видеоклипа, имам и сега имам супер много гледания на видеоклип, но като ви бях казал, че оттам може да запишете за премиум, трябваше само да напишете в коментарите защо искате премиум в Brookhaven и да се абонирате и да лайкнете. Никой не го беше направил. Даже и не ми бяхте написали коментар. Така че просто идвам да ви съобщя, че някои видеоклипове може би ще бъдат вече само за абонаменти, пък и ще видим. Така че от мен чао, може би ще включа след един-два дена някое ново видео, но моля ме абонирайте се, защото аз съм обещал на 500 абоната, близо сме, да направя фен среща. Така че молявам да се абонирате за мен, колкото стреля се супер много и заради това ви моля. Така че аз ви казвам едно чао и да. Окей, гайс. Айде, чао.